И аз по този начин исках да го подразня, всъщност да се посвести малко, че и аз мога да отидам някъде, когато той отива с други жени. Значи пак стигаме до моите стандарти. Значи един мъж може да отида да го направим, аз не мога да кажа. Не, а кое е по-зряло? Да го дръпнеш след това и да му кажеш, не ми е приятно, че отиде, или да направиш това, което направиш? Кое е по-зряло? Мисля, че действията говорят много повече от думите. И реално, ако аз го поставя в такава ситуация, в която той знае, той направи ли нещо, че всъщност ще има отговор от срещната страна, той ще знае как да процедира за бъдеще, защото тук имаме действия. Ако той отиде, аз си хвана нещата и ще отида. Това е много ясно. Аз няма да стоя и да го чакам. О, боже, колко съм обидена. Ама ти отиде. Това значи, че ти имаш интерес. И това на днешната игра показва, че ти имаш интерес, щом си отишъл. Точка. Аз мисля, че е чак така, но добре. То си е така. Няма друг начин.